Честно да ви кажа, не помня точно дали съм говорил цялото това слово от Езекиил 37 глава, но друго нещо, както обикновено съм приготвил, обаче чувствам, че това е нещото, което сега трябва да говоря. Така че, нека да отворим ушите си и ти благодарим, Боже, за Твоето Слово. В името на Исус никаква пречка да няма за Словото Ти. Дай откровение, дай мъдрост на всеки един от нас. В името на Исус. И нека кажем амин. Отворете на Езекиил 37. И започваме. Слава на Бога! Такова удоволствие да проповядваме Божието Слово. Прекрасно е Словото Ти, Господи. Халелуя! Ръката на Господа беше върху мен и ме изведе чрез Господния дух и ме постави насред полето, а то беше пълно с кости. Ръката на Господа, когато дойде върху Божия служител, когато дойде върху Божия пророк, тогава Божия служител започва да вижда реалното състояние на нещата в духа и започва да вижда реалните нужди. Ръката на Господа означава силата на Господа и присъствието на Господа. Ръката на Господа означава присъствието и силата на Господа. Така че присъствието и силата на Господа слезна върху Езекиил. И той го изведе чрез Господния дух и го постави насред поле. Той му показа, духът на Господа показа на Езекиил нивата. И днес, когато Господния дух слезне върху Божиите хора, те виждат нивата Господна, която е света. Нивата Господна или светът е онова, което трябва да виждаме. Не нашите малки църквички, не нашите малки неща, които правиме, а трябва да имаме глобалният поглед на Божия дух, насред бойното поле, насред нивата Господна. Както казва Божието Слово, жетвата е изобилна. Това говори за полето. Това говори за нивата. Господ показа на Езекиил нивата по онова време. И Господ показва на теб и на мен Господната нива в нашето време. Но това става само чрез Духа на Господа. Това става само чрез Духа на Господа. Така, и това поле беше пълно с кости. Това поле беше бойното поле. И това поле е пълно с кости, което говори за смърт. Това говори, че някога на това поле е имало армия, имало е живи хора, които са били силни и които са воювали. Но това време е отминало. Тази армия е била разбита по някакъв начин. Тази армия е пострадала и хора са заплатили с живота си. И тази армия в момента е мъртва, защото е пълно полето с кости. И аз искам да ви кажа, че много хора се обръщат назад и казват, къде са тия времена на деяния на апостолите днес да ги видим? Какво стана с оная апостолска армия от деяния на апостолите, която вършеше чудеса, ходеше в силата на духа, обръщаше света с главата нагоре? Къде отиде тази армия и какво стана с църквата днес? Но искам да ви кажа, че Господ ни открива състоянието, за да може състоянието да се промени. Хора, Бог чрез духът ни открива това, че има мъртви кости, това, че има заспали места, заспали служения,
заспали християни, че има смърт, това го открива, но не за да останем в това положение, а защото Христос, който е живота и възкресението, може да промени обстоятелствата. И във втори стих се казва, и ме преведе наоколо покрай тях. И ето бяха твърде много по лицето на полето. И ето бяха твърде сухи. Не само му показа духа на Господа състоянието, но го заведе да види подробностите, да види отблизко. И представете ли си, вие сте виждали сигурно по филмите, черепи, кости и тук там някоя змия минава покрай черепите, през черепите, през костите. Някой гарва някъде наоколо. Виждате ли тая картина, отвратителна картина на поражение, отвратителна демонична картина? И той видя, че бяха много кости. Това означава, че тая армия е била огромна армия. Обаче костите бяха твърде сухи, което говори за това, че отдавна тази армия е престанала да бъде армия. И отдавна тази армия е умряла, защото вече костите са твърде сухи. И мнозина казват, брат, аз се чувствам сух християнин. Няма вече тази свежест, няма е тази радост, която някога съм имал. Няма го това, което някога сме го имали. Някак си сухота има. Сухота има. Ето това е. Това е нещото, за което пише тук. Трети стих ми каза, сине човешки, Господ му говори, могат ли да оживеят тези кости? Господ пита пророка, когато първо той му показва картината и след това му задава въпрос, започва да му говори. Но това, което му казва е въпрос, могат ли да оживеят тези кости? С други думи, имаш ли вяра за това? Имаш ли вяра, че състоянието може да се промени? И днес Господ говори на Божии служители и говори на Божии хора, българи, в България и в чужбина. Като гледаш състоянието на нещата и като виждаш, че нещата не са наред, имаш ли вяра, че Бог може да промени тая ситуация? Всеки може да каже да, но въпросът е вътре в тебе. Има ли тая увереност, твърда увереност? Вярата е даване на твърда увереност за ония неща, за които се надяваме, убеждения за неща, които не се виждат. И така, сине човешки, могат ли да оживеят тия кости? И аз казах, Господи Боже, ти знаеш. И виждате, Езекиил много умно отговаря. Просто той се оплаши от тая картина и каза, Господи, според мене, не знам, обаче ти знаеш. Разбирате ли? Просто се измъква от ситуацията много мъдро. Бог да го благослови, Езекиил, за този мъдър отговор. Аз, например, като че не се сещам такъв отговор да дам. Но Господ му говори, Господи, ти знаеш. Четвърти стих каза, пророкувай на тези кости и кажи им, сухи кости, слушайте Господното слово. И за един път Господ казва на Езекиил, ти трябва да им пророкуваш на тия кости. Ако искаш промяна, ти трябва да пророкуваш. Аз искам да ви кажа, приятели, че ако искаме промяна, трябва да проповядваме Евангелието. И трябва да пророкуваме Евангелието. Трябва да пророкуваме Божието Слово. Това е, което трябва да започнем, защото в началото беше Словото. Винаги в началото на всяка промяна стои Божието Слово. По естествен начин не можем да се оправим. Знаете ли колко много хора се обаждат и пишат, даже някои казват, брат, що не ми отговаряш? Нека да ви кажа сега, не мога на всички да отговоря, приятели, разберете. Старая се да отговарям, но не мога на всеки да отговоря, защото постоянно валят. Ти отговориш на един, те още пет дойдат. Значи, не можеш на всеки да отговориш, но ето това, което мога да ви отговоря. И на някои проблемите им са толкова тежки. И църковни проблеми, и семейни проблеми. Хора, нека да ви помогна с това. Началото е Словото. Искате ли промяна във вашия дом?
Искате ли промяна във вашата църква или във вашия бизнес? Вземете Словото на Бога. Защото когато започнете да проповядвате и да пророкувате Божието Слово, тогава Божия Дух се задейства, защото Той е меча на Духа, Словото на Бога. И тогава ангелите на Господа отиват да изпълняват Неговото Слово. Така че Словото на Бога е което активира и Святия Дух, и активира и ангелите. Но негативното Слово, Слово на отчаяние и депресия, активира силите на тъмнината. Пазете устата си и говорете истината на Божието Слово в името на Исус Христос. Така че вижте, въпреки че цялото поле е пълно със смърт, със сухи кости, което означава, че няма никаква надежда за тях, Господ казва, пророкувай на тези кости, освободи Словото на Бога и тогава промяната ще дойде. Първо идва Словото, виждате ли го? И кажи, сухи кости, слушайте Господното Слово. Вижте, Той говори директно на костите, че те костите не чуват, костите не разбират. Някога ти трябва да седнеш да говориш на проблемите в живота ти, на планината в живота ти, на растението, което е насадено в живота ти. Може да е насадил дявола рак в тялото ти, ти трябва да застанеш и да му говориш на този рак. Ти ще застанеш и кажеш, слушай рак, Словото на Господа. Така казва Господ, всяко растение, което Бог не е насадил, ще се изкорени и аз те изкоренявам в името на Исус. И така нататък. Така че трябва да кажеш, сухи кости, слушайте Господното Слово. И вие вижте, че Исус говори на смокинята, Исус говори на вятъра, говори на морето. Аз смятам, че Той е нормален, нищо му няма, просто знае какво прави. Ние понякога си мислим, че ако някой говори на нещо такова, говори на нечистите духове, някои не смеят да го направят това. Но ти трябва да се научиш да пророкуваш и да говориш Словото на Бога, ако искаш пробив. Словото на Бога може да донесе пробив в живота ти, в семейството ти, в работата ти, в служението ти, в църквата ти. Пети стих, така казва Господ на тези кости. Трябва да пророкуваш Божието Слово, това, което Бог говори. Не просто да изповядваш неща, които хората са ти казали. Вземи Библията, вземи Божието Слово и активирай това Слово. Така казва Господ на тези кости. Това е важното Господ да го казва. Не само ти да го казваш. Ти трябва да казваш заедно с Господа. То трябва да е Божие Слово. Знаете ли, думата изповед, един смисъл на думата изповед е да говориш в съответствие, да говориш в съответствие с това, което Бог говори. Така казва Господ на тези кости. Ето ще направя да влезе във вас дихание и ще оживеете. Забележете думата дихание. Господ казва, ще направя така, че да влезне дъх или духът ми във вас и ще оживеете. Приятели, Божието Слово носи със себе си Божия Дух. Божието Слово носи със себе си Божия Дух. Всяко слово, което не носи със себе си Божия Дух, е буква, която убива. Тази армия може да е била убита и от буквата. Защото човекоубиеца е дявола, той взима буквата да убива. Той се опита Исус да го убие в пустинята, като му каза да се хвърли долу, защото е писано и му каза буквата, но не му даде духът. Затова искам да ви кажа, че тук се казва, ще влезне във вас дихание и ще оживеете. О, духът на Бога, когато дойде, живота на Бога идва. Защото Святия Дух е дух на живот. Святия Дух е дух на живот. Святия Дух е дух на възкресение. Същия Дух, който възкреси Исуса Христа от мъртвите, живее в нас и Той ще възстановява и възкресява нашите смъртни тела. Така, ще направя да влезе във вас дихание, ще оживеете и ще сложа във вас сухожилия и ще ви направя да израсне плът и ще ви покрия с кожа и ще дам дихание във вас и ще оживеете и ще познаете, че аз съм Господ.
Забележете, тук става въпрос за тези кости, които са разделени. Те са пръснати по цялото поле. Господ казва, тия кости ще започнат да се събират. Представете ли си да го виждате това, не, да го гледате това нещо, даже по телевизията или изобщо, да го видите как тези кости започват да се събират. Чува се тракане, блъскане, всяка кост трябва да се събере с правилната си кост. Това е възстановяване. Това е възстановяване на единството. Господ ще започне и е започнал да възстановява единството в тялото Христово. Кост с кост ще се съберат. Но правилната кост с правилната кост. Не всяка кост се събира с всяка кост. Всички ние представляваме едно тяло, но не всяка част е свързана непосредствено с друга част. Така че не можеш да искаш всички да са свързани на едно място. Тялото си има определени връзки, определени стави и определени кости се свързват с определени кости. Определени групи от кости се събират с определени групи от кости. Определени групи от кости функционират заедно. Например, тук са ми казали, че има три кости, които движат китката. Три кости. Всяка кост си върши своята работа. Ако една от тях я няма, няма да бъде подвижна китката, както трябва. Така че трябва правилните кости под ръководството на дъха, под ръководството на Святия Дух да се свързват. После те трябва да се облекат в сухожилия. Сухожилията, които правят движението. Има служение, има хора, които са хора на движение. Сухожилия. Да, има такива, които трябва да се движат, има такива, които стоят на едно място. Има по-подвижни служения, има някои, които стоят на едно място. Някой каза, ама защо толкова пътуваш? Не знам, защо толкова пътувам, просто съм явно някое сухожилие някъде. Така че повече движение има в това, не ме гледа в момента. Добре. Така, после казваше, израсне плът, т.е. мускули ще израснат. Има служения, които са на сила. Те дават сила на тялото Христово. Мускулите. И най-накрая има кожа. Кожата за какво е? Кожата е за протекция. Кожата защитава тялото. Защитава тялото от външна намеса. Вижте, цялото тяло е облечено в кожа и много малко са местата, където има отвори, както тук, носа, устата и на други места. Просто цялото тяло иначе е покрито с кожа. То е защитено от външно нашествие. Това е защита. Има различни части на тялото. Но Господ всичкото това го облича и го прави в един пакет, го слага, облича всичко заедно. И казва, ще сложа дух във вас и ще оживеете. И ще познаете, че аз съм Господ. И после Езекиил продължава и казва, пророкувах както ми беше заповядано. Виждате, той се покори на заповедта да пророкува. Господ иска да започнем да пророкуваме. Да пророкуваме Словото на Бога. Така говори Господ. Какво да пророкуваме? А, брат, ако знаеш какво е състоянието ми, ако знаеш как е семейството ми, ако знаеш как е църквата, о, брат. Не. Всичко може да е сухо, всичко може да е мъртво. Започни да пророкуваш живота, който Бог дава. И пророкув, както ми беше заповядано, настана шум, когато пророкувах. Шум вече започна някакво шумене, брушене, не знам каква е тая дума, брушене, какво точно означава, но шум, просто, нека да видя в другия превод как е. Да, знам, че някои от вас добре знаят тези думи. Нека да я видим думата в ревизирания превод. Тук по-добре звучи. Започна да гърми и ето трус. И костите се събираха кост с коста си. Виждате ли, точно това, което ви казвам. Гръмове, трусове, сътресения. И знаете ли какво се получава? Започват едни трусове, ако щете по църквите. Не говоря в момента за Израел, аз говоря за църквата. Започват едни сътресения в църквата.
Обаче тия сътресения са възкресенски сътресения. Кост с кост започва да се събира, докато се наместят и се чува шум. Образуват се стави, започват заедно да работят определени служения, слава на Бога. И като погледнах, ето жили и меса израснаха по тях и кожа ги покри отгоре. Дух обаче нямаше в тях. Сега искам да ви кажа нещо. Исус каза, ново вино се налива в нови мехове. Или ново вино се налива в нови бутилки, но нови мехове е думата. Защото мехът е направен от кожа. Когато изливат старото вино в мяха, мяха всичко е наред. Той е гъвкав, всичко му е наред на мяха. Обаче докато стои виното, което е ново вътре, постепенно започва да остарява заедно с мяха. Мяха като остаре става твърд, сух, както стана въпрос сухите кости. Твърд и сух. Виното, което някога е било сладко вътре, се е вкиснало и е станало на оцет. И затова някой като пие старо вино, вече прекалено застаряло, може вече да се е превърнало в оцет. Някои служения постепенно с времето и загубват сладостта, така се каже, загубват меда, загубват сладостта, загубват новостта, новото вино. И започват да се вкисват и започват да стават кисели като оцет. И като пиеш от такова вино, скомина ме хвана, колко кисело е това нещо, разбирате ли? И се чудиш защо толкова са кисели и са се вкиснали тия хора. Просто старото вино ги е вкиснало и са станали кисели. И този мях вече става почти неупотребяем. Стари структури, стари модели, които на времето са върши много голяма работа, в един момент може да се окажат неизползваеми. И ние казваме, нека да дойде новото вино, нека да налеем новото вино, нека да налеем новите неща в старите неща. Обаче, приятели, изведнъж се оказва, че ти не можеш да налееш новото в старото, защото новото вино ферментира и може да скъса тия стари мехове, понеже те вече не са гъвкави. Има стар тип служения, които вече са толкова консервативни и негъвкави, че те не са в състояние да следват водителството на Светия Дух. И Господ казва, не дейте да похабявате старите мехове, не дейте да похабявате старото вино, оставете го. Трябват вече нови мехове и ново вино. Новото вино да се налива в новите мехове. Това е което е необходимо. Господ иска да даде нов старт, ново начало, нов тип служения. Ако щеш дори и по отношение на църквите, нов тип църкви. Вие виждате, че вече с интернета нещата започват да се раздвижват. Започват да стават нови неща. Например, в момента има така наречената мултисайт чърч, църква на много места. Една църква, която обаче се събира на много места в една държава или по света, което се улеснява чрез интернет, както това е в момента, и посредством пътуванията, защото и пътуванията вече са по-лесни. Така че това са нови неща, които Бог прави, революция започва да става дори в църковното дело. Хората казват, ама как може това, ама как може онова. Хора, ние живеем в ново време и ние трябва да се научим да използваме това, което Бог ни предоставя, за да можем да достигнем повече хора и да свършим повече работа. Не трябва да се притесняваме, а трябва да вярваме и да бъдем напредничави. И така, отива... Тук казва, обаче нямаше дух. Това означава, че преди да може духът да дойде, трябва да се подготвят меховете. Аз искам да ви кажа нещо. Преди да може да се излее Святия Дух, ние трябва да му приготвим място. Сега представете си, ако вземе да се излее виното ей така от небето, то просто ще се похаби, трябва да го сложиш в някакъв съд. И Господ иска, когато излее новото вино на Святия Дух, новото съживление, което ще дойде, да има подходяща форма на служенията в България и извън България, която да може да помести и да съхрани това ново вино, което ще се даде. Не да се попилее.
но да се съхрани. Така че ние трябва да търсим и да мислим и да се молим в тази посока, да може да се съхрани тази жътва, която ще дойде, защото Бог ще даде съживление. Но като дойде съживлението, какво ще направим е много важно. Трябва да приготвим новите мехове, за да може да се излее новото вино. Така че казва, духът още го нямаше. Първо телата бяха готови. Ами вие помните ли Адам, когато Бог го създаде? Той го създаде като статуя, направи го от глина, обаче нямаше живот в него до момента, в който Господ вдъхна жизнено дихание в него и Адам стана жива душа. Не вдъхна първо, пък след това да направи тялото. А първо направи тялото и след това вдъхна в тялото. Ето това е важно да го отбележим. Така, тогава ми рече, пророкувай за духа, пророкувай сине човешки. И речи на духа, така казва Господ Йова, дойди духо, от четирите ветрища и духни върху тия убити, за да оживеят. Виждате ли думата убити? Това говори, че те са били войни и са били убити, както ви казах. Те са били умъртвени, убиеца човека, убиеца е дявола. Този, който умъртвява църкви, който умъртвява хора, който умъртвява семейства, той е дявола. Обаче какво казва? Дойди духо, пророкуване за Святия Дух. Ела, Святи Душе! Ела, Святи Душе, нека падне Твоят огън. Дойди духо, от четирите ветрища, духни върху тия убити, за да оживеят. В дъха на Бога има живот. Пророкувах, както ми заповяда, и духът влезе в тях. Виждате ли, пророчеството освобождава помазанието на Святия Дух. Духът влезе в тях и те оживяха. Святия Дух носи живот. Изправиха се на нозете си една твърде голяма войска. Думата е войска. Ето това е, което Господ иска да възстанови. Ти си в къщи, ти си ходиш някъде, обаче даваш си сметка, че Господ иска да те покани и да те вземе във войската си. Иска да станеш войник, да станеш воин на Господа. И Господ в момента излива духа си, за да може да възкреси войската, войската да се изправи на нозете си, не да бъде паднала, а да се изправи на нозете си и да стане една твърде голяма войска. Господ подготвя войска. Много хора не искат да воюват. Брате, духовно воюване, ние вече сме повече от победители чрез Исуса Христа. Да, така е. Потенциално сме повече от победители, само че като гледам повечето хора, колко са победители, хора, ние трябва наистина да бъдем победители. Ние трябва наистина да пророкуваме, наистина да влезнем в победата. Ние наистина трябва да завладеем обещаната земя. Не само да говорим, че тя ни принадлежи. Защото хората могат да си стоят в пустинята и да говорят, че обещаната земя е тяхна, но никога да не влязат в нея. Има разлика между това да евреите да са стояли в пустинята и са си говорили каква обещана земя имат, как Господ им е обещал земята и тя е тяхна, даже в Египет може да си говорят за това нещо. И просто приказки и приказки, но работата е, ти наистина ли влизаш в обещаната земя или всичко остава на приказки? Така че тук се казва, че се изправи една твърде голяма войска. Господ иска войска, военни хора, които наистина да завладеят, които наистина се научат да воюват. Научи се да воюваш, облечи се в Божието оръжие. Господ подготвя войската си. 11 стих. Тогава ми рече, сине човешки, тия кости са целият Израилев дом. Това говори за Израел, но това говори и за църквата. Тези кости са църквата. Ето те казват, гостите ни изсъхнаха, надеждата ни се изгуби, ние сме загинали. Ето колко брати и сестри казват, костите ни изсъхнаха, съсухрихме се, надежда нямаме вече, загинахме. Затова пророкува и речи им,
Затова трябва да изречеме Божието Слово, да го пророкуваме, да го проповядваме това Слово. Така казва Господ Йова: ето, люде мои, аз ще отворя гробовете ви. И сега в името на Исус говоря. Господ казва: ето, люде мои, аз ще отворя гробовете ви. Аз ще отворя гробовете ви. Някои хора са в гробовете. Вътре чувстваш се като в гроб, чувстваш се като притеснен, чувстваш се на тъмно, чувстваш се в клетките на смъртта. Господ казва: аз ще ти отворя гроба и ще ви изведа от гробовете ви, казва Господ. Ще ги отворя и ще ви изведа. Това е освобождение, извеждане от гробовете. И като туря духа си във вас, ще оживеете. Като туря духа си във вас, ще оживеете. Божия дух носи живот. И ще ви поставя във вашата земя. Забележете, духът на Бога идва, носите живот. И тук пророкува за Божии хора, не пророкува за хората от света само, а за Божиите хора. Защото преди армията Господна да е готова, как ние ще завладеем врага? Как ще победим врага, като няма армия? Къде е Господната армия? Колко хора днес са, колко църкви, колко хора са въоръжени в духа и колко хора са наясно в духа и колко са тези, които наистина знаят и могат да воюват в духа. Това е, приятели, задачата ни. Това е моята задача, да ви науча да станете една армия Господна. Не хленчеща армия. Не армия, която се оплаква, която е в поражение, която е сухи кости, а армия, която е станала въоръжена, жива и мощна армия Господна. И казва: ще ви поставя във вашата земя. Какво означава? Първо казва: ще оживеете, и после ще ви поставя във вашата земя. Говори, че Господ ще ни въведе в обещаните благословения. Разбираш ли ти, че когато дойде Господния Дух, те възкресява към живот и после те поставя в благословенията, които Бог е обещал? Ще ви поставя във вашата земя и ще познаете, че аз, Господ, го изговорих това и го извърших, казва Господ. Първо избавление от смъртта и после въвеждане в власт и благословения. В името на Исуса Христа. Пак дойде Господното Слово към мене и рече: и ще познаете, че аз, Господ, изговорих това и го извърших. Пасажа свърши. До тук беше. И сега искам накрая да ви кажа: слушайте го това внимателно. Това има пророчески характер. Бог изпраща съживление. Мими, моля ти се, Фабиан, звъни. Ако можеш оттатъка някъде да... Значи, Господ изпраща съживление, изпраща духа си да възкресява и да съживява армията Господна. И не само това. Мимето, защото ми пречи. Просто му кажи, че имаме служба. Просто му кажи, че имаме служба, по-късно се чуваме. Господ съживява, възкресява своята армия. Изпълва със Святия Дух. Приемете Святия Дух, изпълнете със Святия Дух, облечете се с Божието оръжие, въоръжете се, съберете се заедно и нека всички да воюваме срещу дявола. Толкова много войни човек срещу човек има. Лестър Самрал казва, че 90% от воюването по църквите е човек срещу човек. Лестър Самрал го казва това нещо. Само 10% е истинско духовно воюване. А Павел заявява в Ефесяни 6 глава: нашата война не е срещу плът и кръв, т.е. не е срещу хора, а срещу духовни личности без тела. Кога църквата ще осъзнае, че воюва,
срещу духове, а не срещу хора. Срещу духове на нечестието. Така че църквата трябва да се облече с сила, да се облече с откровение, с съзнанието, че е войска Господна и да започне да воюва, да побеждава и да завладява територията, която противникът е завладял. Предстоят битки, важни битки, последните битки предстоят и ние трябва да се въоръжим и да станем. Тази армия, за която стана въпрос, мъртви и сухи кости, в името на Исус Христос, и заповядваме на тази армия, която е мъртви кости, сухи кости, да възкръсне. Заповядваме духа на Бога да влезне в нея. Заповядваме телата да се възстановят, армията да се възстанови и Божия дух да влезе в тях, да стане на носете си тая армия и да се опълчи срещу врага и да го победи в мощното име на Господа Исуса Христа. И сега казвам на всеки един, който е вързан в клетките на смъртта и излез от клетките на смъртта. Всеки един, който е в гроба, заповядваме на гроба да се отвори в името на Исус. Всеки, който е в гроба, заповядваме да излезне от гроба в името на Исус. Всеки, който е сухи кости, нека да се облече в тяло в името на Исус. Да стане и бъди изпълнен със Святия Дух. Бъди облечен с Божието оръжие. Вземи цялото Божие оръжие и започни да воюваш. Учи ръцете си да воюват в мощното име на Исус Христос и Божият мир, благодат и милост да бъде във всички вас и с всички вас в името на Господа Исуса Христа. Нека твоето семейство да възкръсне. Нека твоето семейство да станете войни и да започнете да воювате срещу силите на тъмнината. Не воювайте един с друг в дома ви. Не воювайте един с друг в църквите. Започнете да воювате с невидимите врагове, които се намират във вашите домове и дори не подозирате за тях. Те са проблемът, истинският проблем. Конфронтирайте тези невидими сили във вашите домове в мощното име на Исус Христос. Обединете се, облечете се в цялото Божие оръжие и атакувайте силите на тъмнината във вашите домове. Атакувайте силите на тъмнината вашите църкви и служения и във вашата работа и във вашите селца и градове. Атакувайте силите на тъмнината и започнете да воювате, докато победите. Защото по-велик е този, който е във вас, от онзи, който е в света. Така че победата ни е гарантирана, но трябва да облечем цялото Божие оръжие, за да можем да устоим и да превъзмогнем срещу силите на тъмнината. И ти казваш, аз не искам да воювам. Който не иска да воюва, стои в поражение. Много хора се крият за думата мир. Много хора се крият за думата мир, обаче за тая дума стои слабост. За тая дума стои немощ. За тая дума стои страх. Истинският мир идва след победата. След като победиш врага, тогава влизаш в истинския мир на Господа. Божието царство е правда, мир и радост в Святия Дух. Но Божието царство няма поражение. Божието царство е сила. Божието царство е победа. И нека тая победа да бъде с теб, да бъде с твоя дом, да бъде с семейството, с църквата, с работата, с бизнеса. И нека тая победа да дойде в България, в мощното име на Господ Исус Христос. И нека всички да кажем на това. Амин!